Чудя се как да започна тази история. Може би ето така. Да направим магия, най-правите ще спи. За мен живота не е симфония, нищо не виждам и този ден е магия. Обичам да пуша, помагам да пия и с случките попия. Да направим магия, най-правите ще спи. За мен живота не е симфония, нищо не виждам и този ден е магия. Обичам да пуша, помагам да пия и с случките попия. Да направим магия. Абе най-добре ще е да започна от начало. Срещнахме се на Варвара. Мислям, че как? Козиро, здравейте, госпожо. Изключително ми е приятно. Подробното, приятно. Да, без да се кръстосваме на това. След което закусихме и поговорихме за разни неща. Извинявай, че те питам, а ти простачка ли си? Добре. Ще се разгледаме. Те нейните приятели са подобен. Аз стим да седа. На средата на центъра, не хвърлиме. На средата на Бистрица и Стрик, когато са 5 човека. И как стим? Евгений! Синьо Джони! Евгений! Дани! Махни на камерата! Махни на камерата! Без никого. Евгений! Евгений! Идвам бе, чакай. Евгений! Без кейс, без мине? Синьо Джони! Мен не ясно ще купи място. Синьо Джони! Това там точно не? Много ясно. А, махни бе. Той да мълчи, аз? Бати лапите. Аз ли? От никога. Я. Виж се. Виж как брат имаш. Много е такъв, каквото се заребих, само гледам GoPro 50 лев, 50 лев, 50 лев. Това са поставили ефтини GoPro за 130 евро. Ефтин GoPro. И колко пари да имате? Защо? 600. Колко? 600. 600? Добре. Токи силикон ще сложат и за твоята апарат ги даш. Чакай бе. След бързата закуска си хванахме тестолинейката от Варвара за добри неща. Кой вагон е за нас, бе? Вижте, още група скоро, бе. Комбудживате. Ето, втория вагон сме при комбуджиите. А те викат, айде, хората ни... Идваме! Ти казах, че ще тръгне. Ама тук е купона, май. Тук ни викнаха ни пичове. Некви пичове ни викнаха тук. Пичове ли какво ще знаеш? Те му французи, бе, пичове. Притесняваш ме малко? Кой бе? Абе ще бе. Притеснявам. Айде, ако изпърви по пичове. Не завиждам на хората. Лошо ще им стане с нас. Ооо! Тук ли сме? Не. Мали, да си виж кожето. Здрасти. Ние пак се върнахме, извиняваме се. Къде да дойдем? Тук има две. Тук има две. Ние ще седнем при вас, обаче. Защото решихме, че сте готини и мислиме да се забавляваме с вас. Да, решихме при вас, защото там само дърт хората. Извинявам се, няма нищо. А че е там в изолатор ли си? След Велинград ще може да се настаним, да се пуснем музика, винцето, отварям ракиката, всичко окей. Добре. Колко час е Велинград? След кофе. Кой нове? 1 час до Велинград. Супер! Толкова 1 час. Айде. Ето, та. Къде билете? По-леко! Тук поне е топло. Много ще бъде. Ау!
започна 5-часовото пътуване до Добринище. Станаха разни неща, такива нелепи случки, готини разговори. Сега ще видите. Пълнат ми пъж, я го виша. Шефе, заплатата. Извинявам се, заплатата. Нека... Коледни... Нека се попуши малко, какво? Като съм справил цигарите, ще пуши Само да не бури. ми падне. Какво да ти падне? Да не падне. Кой бе? Ма той вътре във влака бе, не между влаковете. 10 и напред на ревю няма да изкараме до Добринище. Да, Знаеш. кой папка е там? И часа е... Нагъваме вино и ракия по 11:30. Това беше кадър как минава ракията. Откъде минава ракията всъщност? Ма покажи откъде излиза. Ще покажеш. А така, намигни на камерата, тя ще намигни тя. Оп, намигна. Пускай друго. Я една страстна, еротична, мазна целувка. И смучи и слюнката. Абе, Мими, ти не си пил още вино, нали? Още си на Монстър. Дай виното, бе, подай виното оттам. Подай виното там. И така дундур стигнахме до най-високата гара на Балканския полуостров, гара Аврамово. 1250 метра, нещо такова. Имахме честа да се запознаем след този сладър, който така влиза камерата леко. И след това направих един доста интересен кадър. След което продължихме към Добринище. И така пристигнахме в Добринище, слезнахме от влака и се запътихме към хотела, където си изкарахме едно невероятно соаре. Да, добре дошъл. Добре, завадил. Welcome to Bulgaria! Welcome to Добринище. Айде бе, коври, аре! Какво се мотите? Аре, че ми свърши видеото, бе! Какво ми се бавите? Да не забравим нещо! Я? Ейц, деле! Как се чувства България? Добре, мирише на точно на крава. Много съм щастлива. Добър, Ай, господице. как се чувства България? Фамозно. Може.
Здравствуй. Добър ден, как се чувствате в България? Да не настъпите там, ако обичате. Добър ден, как се чувствате в България? Я кажете къде сте вие? Викторе, къде си бе? Чай, защо така да криво снимам? Как и не? И така, това, което следва, не мисля, че има нужда от коментар. Която ще купуват на Евгений на 10 тази вечер. Ще се бе? Да. Брат, майка са. Ей, кога ще може брак? Не съм, ще ти предложим. Хайде, куме, тази вечер е Айде, да знаеш. железо там ни дам, бе. Не лъжица. Ще жениш се за мен. Ево. Ще ми стискаш право, бе. Хайде, куме, ставай. Това спре. Тъй пожела си съдбата. Много мъжки момчета сме, знаем сами. До край черните ни дрехи крият от вас. Колко са бели душите ни. Бъдете безплачно, момичета, без сълзи. Забравете даже нашите имена! Копеле трагатни бяхме всичките до един, а така ни обичате. След това лежиш, че ще ми загубиш, може. За да знаеш, че ще бързат от теб. Няма да се предположиш, че ще ми загубиш, може. И така, след тази тежка вечер, на другата сутрин трябваше да се поразходим на чист въздух в околностите на Добринище.
завършва нашето приключение в Добринище. Да се надяваме, че следващото приключение ще е още по-приключенско, още по-забавно, още по-идиотско. До нови срещи!